Здравейте! Днеска ще правя за втори път, нали? Предизвикателство. И първото предизвикателство ще изпия 2 чаши вода. Ето е първата. И ето тук ще налея втората. Каква сладка чашка подариха ми. Така и ето тази. Сега на 2. 1, 2, 3. Изпих я. Ех. Ох, замая ми се главата, не мога повече вода да пия. Изпих я. Добре да е по... Нищо, гледай. Така. Следващото предизвикателство е... Да... Чакайте. Да вземам малко... чесън или лук. Чесън, найди чесън. Чесън или лук, все ми едно на мене. Така, един момент. Така, сега да го обеля само, че и веднага ще го откъсвам. Ще го подам. Че мирише, нога да мирише. Ох, не мога да го набеля. Изчакайте. Готово, обеля го. Не съм го обелял. Извадих го. Изчакайте само момент. Ето, видях го. Така. Изчакайте, че има тук още една, не мога да я махна. Така. Ето, най-после го обелих цялото. Ето, уи! Сега ще го изям на 3, но ми трябва малко вода, че ще припадна. Така. 1, 2, 3. Ура! Изядал го. Половината го изплюхва. Айде нищо. Беше кадро, също достатъчно ми мирише. Следващото предизвикателство е... да... и за малко канела. Ще взема канелата, искам. Да, искам. Да оставя султана, ли?
По-скоро ще изям бульон вместо канела, защото видях, че нямаме. Ето една буланчи. Буланчи. Мирише гадно. Си налия малко вода. Опалянка. Си стръскам ръката. Ох, че се ударих ръката. Така, сега почваме. Раз, два, три. Направих супа в устата си. Брех. Голям индийски сериал. Направих супа в уста. Така, сега ще отида да прибера леда. А вие изчакайте. Нали? Да, хайде. А вие се наслаждавайте на това дръвче. Аз сега си връщам. That's so hey. Yeah. Добре. Ай, сега сме си гавили. Менча. Какво да правя? Добре. Сега ще правим. Какво ще правим? Не знам. Колко брокат докара тук. Добре, сега ще се опитам да струша едно яйце. Сега, ето го яйцето. Ето я турбата да струша вътре яйцето. Сега, запретнем ръкавици. Да отметнем куси назад. Перчема. Така, да го спукам сега. Ето. Чакайте, дами и господа. Ръката ми стана в яйце. Разбих яйцето. Тук май ми се струва, че стана омлет.
Сега да си измия ръката. Връщаме се след рекламите. Та-та-та. Та-та-та. Пи-пи-пи. Яйце. Ще имам закуска. Нам-нам-нам-нам. Ужас. Сега го хвърлих ми в кофта. И пуснах ми кофта. Добре, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. И ако ви е харесало, дайте други предложения с каквото да направя, нали, както да направя клипчетата. И ако ви е харесало, дайте пръстче. Бай!